В салона участват 58 фотографии, подбрани от жури с председател Кольо Пейчев. По думите му, селекцията е безкомпромисна. Старали сме се фотографията да има култура и в тази култура да си вие. Вие да сте тези, които да се радвате на вашите снимки, когато ги сравните на фона на другите. Темите са разнообразни, снимките са правени на 3 континента. Съвпада обаче стремежа, който ги обединява. Към оная драматургия, към онова настроение, към оная болка, към оная радост, към онова човешко щастие, който може да предизвика в човека такъв вид настроение, че вие да се впечатлите и да създадете за себе си една нова идея. Фотографския салон в Стара Загора се организира от 3 години с подкрепата на община Стара Загора. Мислим, разбира се и вашето мнение ще търсим, за до година вече да поставим и тема, което ще бъде още по-респектиращо като критерии. Но какво по-хубаво от това, че има толкова много участие, че има толкова удовлетворени творци. Другото допълнение към следващия салон ще бъде и учредяването на награди. Към момента авторите получават грамоти за участие.